Коста хора, аз съм not sponsored. И по-скоро, както ме знаете, Нуки Джеред Рамско смених името, Мерака БГ, Zero Gaming и Богомил Иво. Що ми викаш Мерака БГ? Ние сме Моста Хлебарка. И Моста Хлебарка, канал. Ние двамата... Канал, че 15 000 сабскрайбера, минус 1000 за Zero Gaming. Садна го. Здрасти. Отива в кухня си режа едно. Ще ги сложи в мусаката на майка си. Аз не мога да пея, той пее като работ, не знам как си направим интрото. Аз съм Вълчо. Мене ме бяха кръстили Вълчо The Golden Wolf в една група. Виждате се, то си като аутист. Чакай, каква е целта на това видео, мамка му? Целта на това видео е Боги да се набучи на юмурка ми. Или аз да те набуча. Не ще се мятам върху пръти. На какво? Чаровино! Показваш си кухата глава ли? Не, ще те набуча на нея. Не атакуваш никога с главата. Ти си ретард. Целя добре, нали? Не. Too slow, bro. Ти си wasted. Окей. We don't got the point of that. Моста Хлебарка 1 и 2. Правят Моста Хлебарка неща. Некъв ми идва отзад. Той майка в теша. Не се хлебарки. Като да е това са обикновени хлебарки. Хлебарки. Не само Q&A. Мустаци. Q&A на 20 Просто си лига. Вижте, Боги прави, дай я за се пром. Да, ти си го направиш две ръце. Успя най-после с една ръка. Запаси да трудям с една ръка. Я да промасче. Екстрим трико, айде, 3 за 1 газ. Фак, курва. Ще държиш пак, искам да пробвам нещо. Ох! Мамка му, защо този ден се обръща срещу мен? Нацапа ми сладолет ми нацапа джапанката и после ми падна. После като гледаш клипа ще видиш колко ще е смешен. Not sponsored, Рита бутилки. Да, рекламация чешката БГ. Разнах ли в... Рекламация чешката БГ. Ето по-близо ушите. Не, наистина не. Ох, аз няма пробвам, че. Те правят ботафлипове. На главата. На главата на мусаката. Давай. Моста си. Мерака. Мускичка! Валя, направи го пак. Дете всички, аз съм водорас от точка БГ. Вижте, той реве. Това е оригинално плашите. Чакайте, аз да рева. Чакайте, само е така малко. Моста Хлебарка, ти 2 или 1 си, бе? Ти си 1, ти си 2. Моста Хлебарка, бе, умря. Айде ти маси, две си мъртва, бе. Аз съм Вълчо и решта. Айде ти лопата. Вълчо the Golden Wolf. О, Вълчо got wrecked. Блед бойс. Не, спре, стоп. Ми хора, виждате, намираме се тук на красивата градинка. Кръглата градинка в Люлин 7, мадафака. В Сан Пауло, Бразилия. Който е близо да идва, мадафакас. Който е близо до Люлин 7, да идва веднагически, айде. Вълчо, хакер с Пепси, Боги и аз. Not sponsored. Аре, какво става? Базикам се, аре. Хвърлям шишенца, аре, чао.